Преди 2000 години, в сърцето на древния Филипополис, хората се събирали на кръстопътя, място на сделки, доверие и ново начало. Всяко ръкостискане носило тежестта на бъдещите обещания. Визия, доверие и резултати. Това са ценности, които устояват на хода на времето. Днес в Trivium Estate същите тези принципи оживяват. Вярваме, че всяка успешна сделка започва с доверие между три страни – купувач, посредник и продавач. Ние сме мястото, където те се срещат, за да създадат ново начало. Нашата работа е изградена на основата на взаимно уважение, професионализъм и иновация. В Trivium всяка идея е начало на нещо по-голямо, а всеки клиент – партньор. Новия дом е избор, който отразява миналото, определя настоящето и начертава бъдещето. От античните улици на Филипополис до модерния Пловдив, Trivium обединява традициите и иновацията чрез ценностите, които отекват до наши дни още от античността. Trivium – там, където се пресичат минало, настояще и бъдеще.